докато чакаме да направим един преговор. Най-важното от предишния път. Чуваме ли се? Да. Да, добре. Значи, въведохме си, разгледахме закон на Кулон, казахме, че това е фундаментален закон, си въведохме от него интензитет на електричното поле. Тоест, представихме взаимодействието между зарядите, като едните заряди създават поле и после другия заряд се взаимодейства с полето. Тогава силата просто беше интензитет на електричното поле по заряда. Значи, към е някакъв заряд с големина Q, го поставим в някакво електрично поле с големина E, силата, която изпитва е тази. И другото, дайте видим, ако имаме точка заряд, ай пак ще го пише с Q, интензитета, който създава точка заряд с големина Q. От закон на Кулон, просто това е дефиниция от закон на Кулон. Значи, тук е закон на Кулон и тази дефиниция, която сме изкарали нещо отпред, е просто интензитет на електричното поле, така че за точка заряд, е това ще го пише Кулон. Точка заряд с голям Q, той създава интензитет на електричното поле Q върху 4π епсилон 0, R върху R на трети. И от тук веднага видяхме, взехме дивергенция на A, взехме дивергенция на този израз тук, и видяхме, че това е ρ върху епсилон 0. Другото, което направихме, взехме ротацията от E на този израз тук отгоре и получим, че е 0. И то следваше, ако ротацията на някакво поле е 0, тогава самото поле, какво можем да го представим като минус градиент от някакъв скалар. Потенциал. И тогава потенциала, защото това е тая връзка, на интензитет на електричното поле се дава така, така че потенциал колко ми е на точка заряд. Това го правихме миналия път, просто преговор. Това е Q върху 4π, епсилон 0, единица върху R. Така. И сега аз даже мога да направя нещо друго. Да взема интензитета на електричното поле и да го сложа ето тук. Тая връзка с минус градиент от φ. И тогава за φ ще има лапласиан от φ равно на минус R върху епсилон 0. Така. Това е което миналия път също правихме. Обаче, тези двете неща, казахме, са важни. Така ще ви го бърде. Всъщност всичко, което е написано, е важно, от те бяха най-важните. Дивергенция от E равно на ρ върху епсилон 0, това беше какво изразяваше? Това изразяваше потока локално. Обаче ние можехме да вкараме една глобална характеристика на потока. Как? Вместо диференциране, за да имаме глобална характеристика, трябва да имаме интегриране. Какво получихме, използвайки този резултат тук, и разгледахме този интеграл. Интеграл на E по DS по затворена повърхност е равно на колко? На заряда, което затваря тази повърхност, върху епсилон 0. Така че това е интегралното представяне на това уравнение. Интегралното представяне на това уравнение какво беше? Значи ако се обаждате, ще почнем да го запомним и ще получавате бонус. Циркулация. Циркулацията, да. Добре, циркулацията. По затворен контур, значи това е интензитет на електричното поле по преместването, по затворен контур, просто е 0. Дайте ми тези две интегрални представяния. Всъщност е това и това. Това, понеже го изведехме от закона на Гаус, връзка между интеграл по повърхнина и интеграл по обем. Не тая връзка. Аз казах, че теорема на Гаус в електростатиката, така че е това ще използваме днес. Дайте да използваме. Айде преди да използваме, ще използваме това уравнение в интегрална форма. Преди да използваме, дайте да използваме тези двете уравнения в интегрална форма. Това е това, да видим нещо. Айде да взема някаква повърхнина. Може да е някакъв лист, който е нагънат. И отгоре на повърхнината си кръста пространство 1, долу по повърхнината пространство 2. И ще разгледам интензитет на електричното поле над повърхнината с индекса 1 и под повърхнината индекс 2. Някаква точка, ето отгоре и отдолу, много близко, само че тук ги чертая
нали, да не са в... Имам предвид, че са в една и съща точка, но ги черта тук просто съм нагледнал, да не са в една и съща точка, да не са засичат едно върху друго. Но тук в това поле, което е отгоре, аз мога да си го разложа на поле, това е едно, полето отгоре, аз мога да си го разложа на поле, което е перпендикулярно, перпендикулярно на равнината, ето това е перпендикулярно на равнината в тази точка, и на едно такова, което е успорено в равнината. Така че сложа индекс успорено и перпендикулярно, също мога да направя отдолу. Това е същата точка, много близо до тази точка, само че отдолу, тук го очертава, за да може да се вижда. Е2 е индекса отдолу, тук сложа перпендикулярно, а това ще ми е Е2. Вектор е това, вектор ми е Е2. А това ми е Е2 успорено. Тая половина може да заредена с повърхност на пътно сигма, която от точка в точка може да се мини, разбира се. Този, взели сте един лист, който е зареден, от точка в точка може да се промени. Този лист може да го мачкате, нали? Да не е А4. Ами взели сте А4, ама сте го намачкали. Така че тази повърхнина не е необходима да е равнина, просто е някаква повърхнина. Дайте да приложим тази теорема, теоремата на Гаус. Да взема интензитет на електричното поле по ДС е равно на Q върху епсилон 0. Да ни какво ще получим, ако приложиш там. Тоест потока, ето поток, през някаква повърхност да го взема да го сметна. Това повърхност ще взема, някакъв цилиндър, да речем. Някакъв цилиндър с височина H. Е това да е S, пуща му да е S, тук също е S, прав кръгов цилиндър ще взема. Така че отдолу височина също H и това пак е S. Така че съм взел и симетрично един цилиндър с височина 2 пъти S и съм го сложил височина H от една страна, H от другата страна, прав кръгов цилиндър. Искам да сметна потока през това, цилиндър. Ето е интеграл, значи ще го напиша като, значи поток се пише с φ, ето е интеграл ще го пише с φ, ще го напиша като поток през околната повърхност, това, което излиза през страни на цилиндър, плюс поток през тавана, който излезе от тук, през тавана, и това е тавана, и плюс поток, който излезе през дъното. Така ще напиша потока. Поток през околната повърхност, таван, плюс поток през дъното. И нека да пусна височината H да клони към 0. Защо? Защото искам да видя някаква връзка между интензитета на електричното поле непосредствено отгоре и непосредствено отдолу над равнината, на някаква точка, която е на равнината. Така че нека H да го пусна да клони към 0. Ако H го пусна да клони към 0, колко ще е потока през околната повърхност? Към колко ще клони? Ако H клони към 0, потока колко ще клони? 0. 0, защото просто няма да има площ. Нали, може да имате някакъв интензитет на електричното поле, но ако нямате площ, този поток ще клони към 0. Тогава ще остава потока през дъното и през тавана. Така че мога да си мисля, дайте видим какво излиза през тавана. Интензитет на електричното поле по площа, това ми е дефиницията за... Само ще трябва да го интегрирам, но дайте видя. Тук S ми е насочено нагоре. Е, това е S мога да го взема, това е някаква малко S, може да се мисли, че е. Това е насочено нагоре, някаква малко цилиндър тук е, за да, сме, да не са промени интензитет на електричното поле от точка в точка тук на тази площ S. Така че, ако взема този вектор да го множа по този, само перпендикулярната компонента ще има принос, тогава мога да взема да напиша, че интензитет на електричното поле, перпендикулярната съставаща, по площа S, той интеграл, понеже е някаква малка площ, той интеграл просто ще е по площа, тук не се изменя нищо. По площа S е фи през тавана. А през дъното потока, колко ще е дъното, е тук долу. Пак е същата площ S. Пак трябва да взема да умножа с E, което съм го разделил на успорен перпендикулярна съставаща. Така че колко ще е потока през дъното? Едва е перпендикулярно по S, само че S е навънка. Това е вектор, който съм го ориентирал навънка. А тук това съм го избрал на сън, така че с обратен знак. И тя ги сложа в това уравнение. Това е околната повърхност, казахме 0, така че околният поток е 0. Той интеграл просто ще бъде S, ще го изкарам, ще стане разликата от E1 перпендикулярно минус E2 перпендикулярно. Трябва да е равно на Q върху епсилон 0.
който се засича в тази повърхност. После засичаме и тук, който е върху посредата, тази площ посредата, тя засича листа и там има някакъв заряд. Така че това ще напише като сигма по S, същата площ, понеже е прав кръгов цилиндър, върху епсилон 0 на S ще се кръта и тогава ще получа следното. Е едно перпендикулярно минус E2 перпендикулярно и е равно на сигма върху епсилон 0. Така че получи гранично условие за перпендикулярна съставаща на тезата електричното поле непосредствено под и над някаква заредена повърхнина. Разбира се, ако тя не е заредена, това е много, просто няма да имаме промяна на перпендикулярните, но ако тя е заредена, имаме промяна на перпендикулярните компоненти. Така, дайте ми да същото цел направя, това беше за този интеграл. Взеха и този интеграл. Дайте направя същото разглеждане за и този интеграл. Значи да се взема тази повърхнина, обаче начертая, може би на нов лист, се взема тази повърхнина, отгоре е 1, отдолу е 2. Разделил съм интензитета на електричното поле с индекс 1 отгоре, на перпендикулярна и на успоредна. И отдолу съм го направил същото, само че с индекс 2. Взел съм успоредна и перпендикулярна, като успоредна и перпендикулярна разбирам на равнината. Така. И сега искам... Ето се продължа тази равнина. Имаме гумичка. Сега искам да приложа циркулацията, която ме казва интензитет на електричното поле по преместването по затворен контур е 0. И се избира някакъв контур, който да е затворен, да минава през равнината. Нека се избере един правоъгълник. Значи да тръгна от точка 1, която е непосредствено на равнината, да се движи перпендикулярно нагоре, от точка 1 до точка 2, тук е някаква височина h, речем, от 1 до 2 с някаква височина h. От 2 се движи успорно на равнината, някаква малка област, защото равнината е на това не е равнина, ми е повърхнина, но тук съм взел някаква малка област. От 2 до 3, някакво разстояние L. От 3 до 4 се движи перпендикулярно, само че надолу. До точка 4, където отново пробождам равнината, повърхнината. От 4 до 5 продължавам се движи, само че отдолу, това нека пак да бъде хаш, това да е хаш. 4 до 5 се движи насам, от 5 до 6 се движи насам, отдолу съм и после се връщам в 1. И тогава този интеграл ще го разделя на интеграли. Ще го разделя на интеграл от 1 до 2 на интензитета на електричното поле по преместването, плюс интеграл от 2 до 3, интензитета на електричното поле, точка с преместването, плюс абсолютно същия момент, няма го пише вече, от 3 до 4 на E по DR, плюс от 4 до 5 на E по DR, плюс под интеграла е най-съща величина, така че няма да я пише навсякъде, от 5 до 6 и трябва да се върна, за да стане затворна контура, значи от 6 до 1. От 6 до 1. Сумата от всичките интеграли трябва да дава 0. Това е по теорията за циркулацията. Сега да сметна всяка един от тези интеграли. Обаче сега, понеже искам непосредствено над повърхността и непосредствено под повърхността, намеря на гранични условия за интензитет на електричното поле. Така че това хаш ще го пусна наклони към 0. Това хаш е тук, тук, тук и ето тук също е хаш. Нека да клони към 0. Така че какво мога кажа? От 1 до 2, това ще стане от 1 до 2, преместването клони към 0. Ето ни го преместването. Той клони към 0, това ще стане за този интеграл. Ще е 0. 0, толкова клони към 0. Добре, а от 3 до 4 пак се движа надолу. От 3 до 4 колко ще е този интеграл, защото хар съм допуснал. Ще клони към 0. От 4 до 5, 4 до 5, тук вече съм отдолу обаче, от 4 до 5 съм отдолу, това ще клони към 0. От 5 до 6 няма да клони към 0, от 6 до 1, от 6 до 1, тук се връщам и то ще клони към 0. Така че от всичките интеграли, ако пусна хаш да клони към 0, ще останат единствено приноси преместване хоризонтално над
повърхнината и преместена хоризонтално под повърхнината. Така че от интеграл от 2 до 3 и от интеграл от 5 до 6. Ще останете. Да, ти ги сметнем. Нека това преместване L да е малко. Така че тук интензитет на електричното поле от тази точка от 2 до точка 3 почти не се е променило и по същия начин от точка 5 до точка 6 почти не се е променило. Има и преместване интензитета на електричното поле. Интензитет на електричното поле отгоре, когато съм от 2 до 3, съм отгоре с индекс 1, от 5 до 6, когато съм отдолу, от 5 до 6 е с индекс 2, защото съм отдолу. Дайте ми какво се получи. Интеграла от 2 до 3 на интензитет на електричното поле по преместването. Интензитет на електричното поле съм го направил на успорен и перпендикулярна съставаща, така че перпендикулярната по преместването ще са два вектора, които са взаимно перпендикулярни, изходното произведение ще е 0 и ще остане единствено успорената съставаща. Така че мога да напиша, че този интеграл от 2 до 3 е просто Е1 успоредно по преместването, което е L. Преместването интензитет на електричното поле, както съм избрал в една и съща посока са тук. Докато тук долу, интензитет на електричното поле, успорената съставаща е насам, пък преместването в обратна посока, така че ще напишем интеграл от 5 до 6. Интензитета на електричното поле по преместването, че е Е2 успоредно по L, само че със знак минус. И сумата от интеграли, които са само Е2 интеграла, трябва да е 0. Така че излезна, че Е1 успоредно минус Е2 успоредно, цялото множено по L, мога да разсъкрата на L, е равно на 0, така че това ще го прехвърля от друга страна. Е1 успоредно е равно на Е2 успоредно. Добре, значи вече ще знам, че ако имам някаква повърхнина, перпендикулярната съставяща отгоре и отдолу, непосредствено от повърхнината, тяхната разлика е сима върху епсилон 0, ако не е заредена, просто ще са равни, ако е заредена ще търпят скок, а пък успорените са равни. Това ще са ми гранични условия, които изведахме от циркулацията и от закона на Гаус. Сега дайте да видим, дайте си представим, примерно, да, как да използвам. Айде да видим какво ще стане, ако взема един електрод и още един електрод. Кондензатор съм взел. Тук са положителни, тук са отрицателни. После кондензатор, какво се мислите? Или хомогенно поле, създал съм хомогенно поле. И вътре сложа някакъв метал. Значи тук съм създал някакво хомогенно поле. И изведнъж в това пространство слагам някакъв метал. Е, това е някакъв метал. Какво ще се случи тук? Желязо, първо съм сложил. Линиите трябва да влязат перпендикулярно, защото да. Е потенциална. Така, добре, дайте един какво се случи. Първо, в металите има свободни заряди. Що има свободни заряди? Значи тях им действа някаква сила. Имаме силата равна на заряда по интензитет на електричното поле. Тук има някакво интензитет на електричното поле, ще го кръста едно да речем. Е0. Така че на тях им действа някаква сила, но на тези свободни заряди, на електроните. Им действа някаква сила. Тя ги кара да се движат. Тоест, тук ако имате свободни заряди, те къде ще отидат електрони? И ще се натрупат и тази страна. Така ще почнат да отидат към положителното, защото те се стремат да се мушнат брато на полето. А тук ще останат, ако това е електронно-неутрален проводник, тук ще останат некомпенсирани заряди, положителни. И това какво ще стане? Какво ще създаде? Това ще създаде поле. Това ще създаде поле, което ще се опитва да компенсира външното поле. Това ще окръста Е, поле Е, това е 0 отвънка, отвътре да е Е, което ще се опитва да компенсира външното поле. Сила на зарядата ще действа до тогава, докато има интензитет на електричното поле. Ако интензитет на електричното поле вътре стане 0, на тях няма да им действа сила, те ще спрат да се преразпределят. Значи тук, ако продължава полето на отвън, къде е по-силно от това, което е отвътре, така че тази разлика е 0 минус Е е по-голяма от 0, тук ще продължават да се движат заряди и да се натрупват от тази страна. И до кога ще има движение на зарядите? Значи в металите може да кажете, че имате безкрайно много заряди. Не ви свършват. Така че ще се натрупат заряди, до тогава се натрупват, докато това поле вътре стане 0. Ако полето вътре
сумарно вътре полето, което е N0 минус E. Ако полето вътре е в метала, това е в метала. Ако полето вътре е 0, т.е. ако е 0 е равно на E, това поле изцяло компенсира полето, което е, тогава зарядът ще спре да се движи. Така че те се преразпределят, докато спрат да се движат, т.е. се изравнят полетата. И тогава какво излиза, че в метала, това заради това, че имаме безкрайно много електрони, може да си мислите, безкрайно много електрони имате, и затова се преразпределят, докато се компенсира полето. Значи в метала интензитет на електричното поле е колко? Сложите един метал в електрично поле, колко ще е вътре полето? Зарядът ще спре да се движи. Значи силата, която ще им действа е 0. Значи ако не спрат да се движат, означава, че им действа някаква сила. Интензитет на електричното поле вътре е 0. Значи пише така int. Интензитет на електричното поле вътре е 0. Това какво следва? Хайде да видим сега, ако се върна на първия слайд. Ако интензитетът на електричното поле, ето, ако интензитетът на електричното поле ми е 0, айде взема това. Ако интензитетът на електричното поле ми е 0, дивергенция от E колко ще е вътре? Нямате поле, така че ако диференцирате нещо, което е 0, какво ще получите? 0. А това какво означава? Това, че ρ колко ще е вътре? Обемната плътност на зарядите колко ще е вътре? Щом дивергенция от E е 0, ρ колко е веднага? 0. Значи няма ти обемни заряди. Веднага едно следствие от това, че полето вътре е 0. Полето вътре е 0. Веднага едно следствие, че ρ вътре е 0. Няма ти обемни заряди. Тоест имате и в металите, ако сложите метал в електрично поле, няма да имате обемни заряди, ще имате само по повърхността. Те се натрупат, тези заряди се натрупат само по повърхността. Полето вътре е 0. Щом полето вътре е 0, ари пак да се върна на тая. Да взема и това. Връзката между интензитет и потенциал. Ако полето вътре е 0, е това, тогава колко е потенциал? Градиент от потенциал. Али колко е градиент от потенциал? Градиент от потенциал ще е 0, нали така? Ето го. Което какво означава за потенциал? Еквипотенциален, да. Значи тук веднага получихме, че фи е констант. Фи е констант. Супер, фи е констант. Хайде да пак нещо друго. Се върнем тук. За металите. Фи е констант. Добре да видим граничните условия. Тук май сме се изчерпали. Граничните условия, какво ни казват? Интензитета вътре е 0. Нека да го приложа това. Значи мога да си мисля повърхността на метала и по повърхността има някаква сигма. Видяхме, че нямаме обемни заряди, но и се редуцират заряди по повърхността. Едната страна електродите са положителни, друга страна са отрицателни, така че се редуцират някакви. Но понеже вътре полето е 0, тук полето вътре е 0, какво мога да кажа за успоредното съставяща? Значи вътре успоредното съставяща ми е то вектор е 0, което означава, че успоредното съставяща вътре успоредната съставяща е 0 и перпендикулярна съставяща вътре е 0. Защото полето е 0. Няма поле. Така че успоредната е перпендикулярната на повърхността. Всяка една точка на повърхността нали се направи успоредната на вътре. Така че завън какво мога да кажа? Е out. Успоредна колко ще е? Това гранично условие. 0. Тоест вижте на повърхността на силовите линии ще са перпендикулярна повърхността. Дайте им колко ще са силовите линии. Да се върнем да вътре. В областта 2 е 0. Така че out перпендикулярната е сигнал, което е 0. Тоест ще имате само перпендикулярна съставяща, която ще е свързана с където имате заряд, където има най-много заряд, там ще е най-голяма тая повърхност, той интензитет перпендикулярни. Добре, така че направихме някакви неща за металите. Излезна, че на повърхността на металите електричното поле е перпендикулярно, вътре интензитет на електричното поле е 0, потенциала е един и същ, еквипотенциален съм,
сме, понеже интензитет на електричното поле е 0, и освен това, че понеже интензитет на електричното поле е 0, нямаме обемни заряди. Добре, това са неща, които ще ги ползваме. Така, сега вече сме готови и да вземем да смятаме някакви задачи с този интеграл. Интеграл интензитета на електричното поле по площта през някаква затворна повърхност, т.е. потока е зряда, който затваря тази повърхност, разделена на епсилон 0. Нека използваме този интеграл, за да смятаме някакви задачи, където търсим интензитета на електричното поле. И първата задача, използвайки от тази теорема, да намерим един лист А4, колко е интензитет на електричното поле, али може да смислите безкрайна равнина, която е с повърност на плътност сигма, намерете интензитет на електричното поле за тази безкрайна равнина. Разбира се, това е някаква абстракция, със това ще коментираме. Използвайте този интеграл. Може да смислите, взели сте един лист А4, и сте някъде е тук в средата на този лист А4, на неголеми височини H, в сравнение с размерът на листа, ако това е L. Не знам да речем някаква друга, може е пак L. L е L. Това H ще да е много по-малко от L. И сте някъде в центъра, близо в центъра, може някакво разстояние от центъра, да речем Х, но това Х е много по-малко от L. Така че сте някъде в област около центъра. Това приближение, което правим за безкрайно голяма равнина, е просто може да вземете някакъв лист, който е зареден равномерно с повърхностното плътно сигма, но смятаме интензитета на електрично поле в области около центъра. Дайте намерим колко е интензитета на електричното поле. Значи, понеже е вектор, интензитета на електричното поле е вектор, ние ще разписваме три компоненти. Сега трябва да изберем каква координатна система да работим. Може да изберете всяка координатна система, но ако запазите симетрията, т.е. избор на координатна система е според симетрията на задачата, най-просто ще ви изглеждат нещата. Тук каква симетрия имаме? Ако сте някаква мравка и се движите на сам... Транслационни имаме, да. Имаме две транслационни. Това е безкрайно голям лист. Значи, ако се движите в това направление, всичко ще ви изглежда по един и същ начин. Защото е безкрайно. Нищо не се променя. Вървите и в това направление и всичко ви изглежда по един и същ начин. Така че това е транслационно. Това направление сме транслационно и вариантно. Всичко се оставя на също. По същия начин и в другото направление. Ако се движа нагоре на тази част на листа, листът ще ми изглежда по абсолютно и същ начин. Ако е безкрайно голям, разбира се. Или сте просто мравка и се движите много бавно в някаква такава област. Всичко изглежда около центъра, всичко изглежда едно и също. Така че ще вземем Декартова координатна система. Ще сложа това насам да е речем Х, нагоре да е Y и центъра на листа нагоре височината ми е Z. Така че взема Декартова координатна система и тогава интензитета на електричното поле ще го разложим на Х-та, Y-та и Z-та компонента. Х-та, Y-та и Z-та компонента. И искам да намеря всяка една от тях колко е. Колко е Х-та, колко е Y-та, колко е Z-та компонента. Мога да кажа някъде отново от симетриите, значи заради транслационната инвариантност по Х и по Y, избрахме да сме в Декартова координатна система. Заради тази транслационна инвариантност мога да кажа нещо за Х, Y и Z на някакви от тези компоненти. Някои от тях са 0. Само е Z би трябвало да стане, защото други... Само е Z трябва да стане. Да. Значи вижте, ако допусна, че имам Х-та компонента, е така насам да речем полето, ако този лист го завърта, ето или аз се завърта, т.е. тази координатна система, мога да избера така координатна система, Х, Y и Z, мога да избера някаква друга координатна система, която е завъртяна, Х', Y', Z си остава същото, Z е нагоре, Z' е съвпада с Z. Всичко трябва да ми изглежда по един и същ начин. Тоест, ако взема координатна система и почна да я върта, или аз взема и почна да се върта, или съм в центъра на листа и почна да се върта, всичко във всички направления ми изглежда по един и същ начин, което означава, че ако допусна, че тук имам Х-та компонента, тази Х-та компонента изведнъж ще стане Y-та компонента, ако се завърта на 90 градуса,
или на 45 градуса ще стане половината хикс, половината y. Така че излиза, че зависи от изборно-курантна система, но не трябва да зависи от изборно-курантна система, защото всичко трябва да, да изглежда по един и същ начин. Нали? Аз се върта и всичко ми изглежда по един и същ начин. Единственият начин това да се случи е какво? Просто нямам хикста и y-та компонента. Така че хикста и y-та компонента заради ротационната инвариантност върта се тук в около листа, избираме различни координатни системи, т.е. въртял съм да съм някакъв ъгъл, да речем фи. Всичко ми изглежда по един същ начин. Единствено това да се получи е, ако просто те компоненти х и y са 0. Z-та компонента няма проблем с нея, защото тя е сочена горе или надолу, като се върта не я променям. Така че единствено имам Z-та компонента. Добре, и дайте на мен колко е тази Z-та компонента. Имам Z-та компонента, колко е тази Z-та компонента. Значи това е Z-та компонента, обаче поне сме в Декартова координатна система, тя от какво ще зависи? Z-та компонента от какво ще зависи? Ще зависи ли от Х, ще зависи ли от Y, ще зависи ли от Z? Значи ако съм тук, или ако се преместя тук и си гледаме интензитета на електричното поле, Z-та компонента, съм се преместил някакво разстояние по хикс, ще се промиля и това Z-та компонента. Не. Не, защо? Защото листът е безкрайно голям и всичко изглежда по един същ начин. Има транслационна инвариантност по хикс. Значи, това няма да зависи от хикс. По същия начин мога да направя за Y. Ако се места по Y, в някаква точка съм и в някаква друга точка съм, интензитета на електрично поле в двете точки еднакъв ли ще трябва да е? Еднакъв трябва да е, защото всичко изглежда по един същ начин. Значи мога да си преместя координатното начало от тази точка тук в тази точка тук, да речем, и всичко ще изглежда по един същ начин. Така че заради транслационната инвариантност не зависи от хикс и от Y. А от Z? Зависи ли от Z? Имам Z-та компонента, или стигнахме до Z-та компонента, която не зависи от Х и от Y, но зависи ли от Z? След около 2 минути ще прекъсне, просто пак се логвате. И няма да зависи от... Айде, всъщност... Нека първо да покажа, че... Ако съм местен нагоре и надолу, съм близо или далече от равнината, така че трябва да зависи от Z. Z-та компонента трябва да зависи от Z за сега. Обаче, дайте покажа, че... А то всъщност равнината ще изглежда по един същи начин, независимо колко са отдалечени. Да, ама съм близко или далече от нея. Дали променям нещо? Не би трябвало, ако... В смисъл, ние ако се дръпнем по Z-координата нагоре, тя пак ще е безкрайна и... Да, да има, примерно аз съм някаква мравка и съм се дръпнал 1 см и я пипам с краката, пък ако се дръпна 2 см, вече не пипам с краката, т.е. променям нещата, нали? Не е едно и също. Е, да, да, нали казахме, че е има само компонента по Z, тогава няма никаква дивергенция, как би трябвало да, така, значи, да се променя. Добре, наистина, там ще го изведем, че не зависи от Z, но за сега зависи от Z. Защото променям нещата, нали? Другите неща не променях. Сега ще покажем, че не зависи от Z, но още знаем, че още не може, още не сме го използвали това. Защо зависи от Z в момента? Защото се отдалечавам и приближавам, променям нещата спрямо равнината. По другите две направления всичко ми изглеждаше по един същ начин. Обаче сега по Z не ми изглежда по един същ начин, защото съм един път съм далеч, другия път съм близко. Така че за сега зависи от Z. Сега първата цел е да покажем, че не зависи от Z. Или в общия случай зависи, но понеже съм разпределил равноварно зарядите или нещо се е случило, видим, че не зависи от Z. Как да го докажем това, че не зависи от Z? И почнем да намерим колко е Z. Дайте да избера един цилиндър, който е изцяло отгоре над повърхната. Речем тук на някаква височина Z1 и дъното на цилиндъра на Z1, тавана да е на Z2. Z1 и Z2 да са таваните с площ S. Така че това е височината на цилиндъра Z2 минус Z1. И да приложа тази теорема. Интеграл на E по TS е колко за този цилиндър? Какъв заряд за граждан? Този цилиндър. S1 плюс S2 интеграл.
Да, значи през околната повърхност ще е 0, защото имаме само Z-та компонента. Така че ще е S1, всъщност S, не казвам на всякъде S, така че S по E от Z1 е Z от Z1, тук долу, плюс S по E Z от Z2, от дъното и от тавана. Това само, че всъщност трябваше да трябва да си направя ориентация, така че едното ще е със знак минус. Речем това отдолу не е със знак минус. Навънка ми е посоката S, лицето, така че интензитет на електричното поле, да речем, ако го избира, че е нагоре, един път влиза, а другия път излиза, така че ето ви един вектор е обратно на другия, така че с един трябва със знак минус. И това трябва да е 0. Така че мога съкрата на S, едното мога да прехвърля от друга страна, значи при Z1, или Z компонента, при Z1 трябва да равно интензитета на електричното поле при Z2. Това е заради поток. Това, което е влезло, трябва да е равно от което е излезло, така че няма да зависи от Z. При Z1 и при Z2 трябва да са равни, което означава, че E, Z е константа. И дайте да намерим колко е тази константа. Тега да намерим. Може да направо да приложим гранични условия. Мога да отиде да приложа гранични условия. Къде бяха?